Заедно ли сте с Валерия? Ние с Валерия сме като много мъничък. Бях екстроверт. Аз съм бил сравняван неколкократно, нали? Постоянно и с брат ми, по-големия брат. А вие помежду си чувствали ли сте някакво съревнование? Да, разбира се. А той повлиявало ли е на отношенията ви като братя? Сега всеки си е в неговия филм. Той си живее неговия живот, аз моя. А какво беше това с Ивка, бе? Ивка е супер готин човек и мен е много приятно ме изненада тя, че деца вика може да си говорим на всякакви теми, защото те, това, което е в публичното пространство, е едно, а пък всъщност Ива Иванова си е много земен човек, много готин. Има повече неща, дрехи, багажи у нас, отколкото аз имам. Вау, със сигурност не и стана приятно. Войскаст с Мари Никол. Здравейте, приятели! Добре дошли в новия епизод на The Voice Cast. Днес ще ви срещна с Ерген номер 2 в България. Ще отговори на въпроса дали всъщност е Ерген към настоящия момент. Изпълнител, пианист, музикант, казвам добре дошъл на Евгений Генчев. Здравей! Здравей! Радвам се да се върна в сградата на нова The Voice. Здравей, добре дошъл. Да, да, нова сграда, браво, супер е. Много ми харесва. Нова сграда, нови гости. Нови гости, да. Да. Харесва ми насоката. Така че. Как си ми кажи първо? Няма да те почвам от самото начало. Разкажи ми как мина, как се стече 2024-та за теб. Вече сме към края и... Доста вълнуващо. И продължава да бъде. С едни чудесни проекти, много готини хора, с които да ги правя. Особено втората половина, така в някакъв креативен цикъл влязох, който така доста ме зарежда. Буквално като влизах в студиото за песента, която изкарахме сега, то беше чувството, влизам такъв унил нещо, нямам никаква енергия, защото примерно съм пътувал напред-назад разговори, има дни, в които се чувствам просто като телефонен център. Нали, постоянно обаждане, не можеш да стигнеш до пианото дори. И след това излизам и така зареден са това нещо. Сякаш съм отишъл да си в някакъв храм да си запаля свещичка, нещо такова. Пречистен се чувствам. Сега вече мислите се и към следващата песен, защото тя е още в процес на първата, концепцията за втората ми излезе. Освен това пък тази неделя в Арена Армец, живот и здраве за финала на Къща на инфлуенсърите. В Арена София? Арена София, Арена Арменец, както не знам как го наричате тук. Но 888 също беше, не знам. Крайна сметка. Не правим реклама на никаква. Аз просто името казвам сега, не знам, защото като отидеш в локация, то още го пише армеец. Но както и да е. Това е метка просто. Иначе, нали, там ще е музикално изпълнение. На 17 декември пък в зала 1 на НДК ще има нещо много интересно, което пък малко в различния план всички ще участваме, нали, с Филип Буков, с Азис, с известния турски актьор, разбира се, които хората познават от малкия екран, по турските сериали, които... и ще има и други участници също, които още не са обявени. И там ще всеки малко по-различно амплуа, ще е доста интригуващо и... Хем с послание забавно, драматично, ще си има от всичко. И накрая на месеца пък завършваме годината на 28 декември с Пловдивската опера в Борис Христов. Като там ще съм си общо взето в мои води, но ще включвам различни елементи от ансамбъла на операта. Разни, някои от певците, същевременно и някои от оркестрантите като ансамбъл да правим мои аранжименти, класически рок парчета, поп парчета, които така в по-обогатена версия ще направим и ще е много готин завършик на годината. Така че не са ми липсвали така креативни неща за щастие. Изпращаш силна година, значи. Да. Добре, дай сега да навлезем малко повече
човека Евгений Генчев. Да оставим на страна така вечния етикет, който ще те преследва навсякъде. О, неизбежно. Предвид реалитито, в което участва. Ерген 2 ли каза? Ти така ме представи. Да, Ерген 2. Точно така. Но не, това не е класация, просто хронологично. Хронологично, разбира се, абсолютно. Защото, да, ти можеш да си номер едно сред нали, жените в България. Не знам какви са техните класации. Ти ще ми разкажеш малко по-късно. Но сега искам да те върна назад в детството. Какво беше? Ако има пушка в сцената, тя до края на сцената ще гръмне. Точно така. Ние тук имаме топ. Не е пушка, топ е. Да. Страхотно. За песента каза да... Не, за детството. За детството. Да погледнем малко повече в дълбочина твоя образ, ти самия като човек, откъде тръгва всичко, интереса към музиката, какво дете си бил? Като много мъничък, бях екстроверт. Аз бях това детенце, което примерно сме седнали на някакъв ресторант със семейството и до 5-10 минути аз вече съм събрал всички деца, които са седнали от семейството, нали, в ресторанта и вече някаква игра играем, аз водя дружината и правим някаква активност. Супер, извинявай, че те прекъсвам сега, като тръгна да разказваш и се сещам аз за себе си. А ти събирал децата, аз събирах всички в ресторанта и ако имаше микрофони, синтезатор или нещо от сорта, понеже аз също съм свирила на пияно. Събирах всички хора там и изнасях едно представление. А ти си събирала песни, публиката. Песни, танци, стихотворения, свирене, всичко, което сетиш. Да. Много яко. Не, аз тогава все още не бях тръгнал в тази насока, аз започнах малко по-късно да свиря. То може би дойде в много добър момент, защото примерно в детската градина имах малко проблеми, защото пак си водя групичката, пак беше много, много вълнуващо и всичко весело, обаче имаше една добра госпожа и една лоша госпожа. Тома е навсякъде така. Да, ми не и знам, може би да има. Живота е радост и тъга, нали? И аз по едно време бях казал, че аз само ще ходя, когато е на смяна добрата госпожа, защото с нея се разбираме, лошата не. И стана доста трудно за майка ми, тъй като в един момент аз бях малко злоят и съмнявам се в храната, нямам много избирателен. И примерно, ако има супичка и в нея има месо, в каквато и да е форма, аз само чорбичката и зеленчуците си избирам, месото го оставям настрана. Иначе си ядях месо тогава, но в супа в никакъв случай. Имаше един случай, в който тази лоша госпожа за всички върви и гледа кой докъде е с обяда, а имаше пилешка супа. И аз така... Чоплиш. На час по лъжичка. Тя Евгений яш си супата и ме пласна здраво зад врата. И аз така направо се излях в устата. То беше рев, то беше травма, то направо. Имало двата и други случаи, в които ме е хващала за ухото направо като въртележка, така мене дигнах крака във въздуха. Викам, аз повече няма да ходя и тогава си останах в нас за дълго време. Аз не исках да ходя на детска градина. И си играех с играчките и така нататък. И станах изведнъж, както бях весело дете, много напред-назад и по-интровертен. Станах само вглъбен в нещата си и така нататък. И в този момент се появява това влечение към пианото. Имахме един съсед, който си репетираше песните. Той беше учеше тогава със специалност валдхорна и оперно пеене. И аз покрай него. Защото те, както бяха три апартамента на етажа, ние бяхме една срещу друга вратите и посредата имахме съсед, когато всъщност има пиано. Бог да е прости баба Савка с нейното сладко от смокини просто... Още си го спомня. Това е един сладък спомен от десет. Така, първо си поигра на пианото, след това на смокините и тя каза, не задължително да си измиеш ръцете, след като си ял сладкото и след това се връщам на пианото и пак си игра. Но то като малко детенце, нали? Първоначално тук мечката, тук зайчето, така. Както сега племениците ми се играят.
В един момент почнах да пея заедно с Миро. Мирослав Димитров се казва, който беше съседа. Той в момента мисля, че работи в операта в Бургас. Той казва ми, ти имаш много музикален слух, много си музикален, имаш със сигурност абсолютен слух, което означава, че като ти свират нота на какъвто и да е инструмент, ти можеш да чуеш коя нота е това. И той казва, айде да запишем, задължително да запишем Евгений на уроци по пиано. И то стана като една нещо забавно, нещо все пак за всяко дете. Това е инструмента като някаква играчка. Така, и много по-голяма и прави и дрънка за нещастие на съседите. През годините то е прераствало в нещо все по-значимо в моя живот. Беше и в ролята на отдушник на емоциите, които аз не съм могъл да изразявам толкова много. Казваш си, ами аз съм пианист, аз искам с това да се занимавам и това е. Имаше много пътувания, много по майсторски класове, по фестивали, по конкурси. Имало е доста ситуации в училище, където аз просто отсъствам, защото тук за седмица, там за две седмици, аз не мога да наваксам с материала. Дойда за две седмици и след това се тръгна за две седмици. Гледах да си направя оценките в началото на срока, докато не съм запалил на някъде. И след това да наваксам и вече пак съм тръгнал. И имах уговорка с учителите. Дайте тук, като имам някакъв период, да се изпитваме, да си имам достатъчно оценки. Имало е един-два случаи, в които аз за целия срок нямам никаква оценка. И накрая казвам и каквото изкараш на това, толкова. Но винаги слагах първо ученето, като се прибера, и след това свирането. Mm-hmm. Защото ако сложих свирането след обеда и след това да уча през нощта, щях да си заспия откровенно и нищо нямаше да науча. А как оценяваш, че ти се отразила тази трансформация от, казваш, екстровертно дете към по-самовглъбен, по-навътре в себе си? Отчиташ ли го като някакъв минус, че си станал по-затворен, или пък това ти е помогнало да изкара твоето творчество на показ? Предвид ситуациите, които са се случвали в детската градина, между другото това е доста популярна тема, понеже все по-често има такива ситуации, вече родителите дори пращат децата си с записващи устройства, с някакви неща по градините, защото е масова практика госпожите да шамарят децата. И на мен ми се е случвало да ме удрят детската градина. Аз също бях дете, което мразеше детската градина. Дори не мога да си представя някой ден, като имам аз собствени деца, как ще ги пращам там. Предвид и племенника ми също са го удряли, и то не веднъж. Ужас. По доста така кофти начини, и това се позамазва, поприкрива ти като си дете още неосъзнато. Сякаш не можеш чак толкова, т.е. твоята дума не тежи чак толкова, колкото думата на самите там учители. Да. Ами той, детето, винаги все още се калибрира към порядъка на комуникация и не може винаги да хване, окей, аз просто си играя и просто се закачам. Ти трябва да имаш изключително голяма толерантност, търпимост и любов към децата, за да можеш да си на такова място, за да се адаптираш към всички тях и да можеш всъщност да си функциониращ учител, особено в детска градина. И със сигурност е изключително трудно. Не казвам, че не е. Но едно дете не може да разбере съзнателно какво е сгрешило. Абсолютно. И ти просто да му дадеш агресия. И особено и от външен човек. Не знаеш как да реагираш. Той има много и шамаросването е, пак по-лек случай. Има и много по-лоши, с които всички знаем, но не знам, аз съм си мислил, окей, преди 30 години това е минавало. Се надявам, че вече не може да мине толкова много и става, има повече гласност поне. Със сигурност има повече гласност, да.
продължава. Ето, при теб се е отразило по начин, по който ти да се затвориш в себе си, да. Но при други деца избива по друг начин. Те започват да стават по-агресивни. Всеки си да го нападат. Пречупва през неговата, нейната призма. Да върнем към това, аз как съм реагирал на интровертността, то е като всякакъв вид травми, някои, които дори не знаеш откъде произлизат или нямаш спомени, ти просто са заровени там някъде в подсъзнанието. Ти просто гледаш да си намериш начин, по който да функционираш. За щастие имаше пианото, защото там мога да изразя емоцията. Дали е негативно, това е просто бил част от пътя ми. Да се развия, да след това да мога пък да, да излизам от зоната си на комфорт, за да мога всъщност, нали, да съм на сцена, да се чувствам комфортно на сцена, всъщност да прожектирам, да има нужната проекция все пак на себе си. Пианото ли беше твой най-добър приятел в ученическите ти години? Как стояха нещата с приятелствата, с излизането навън, с това да си в някаква компания, все пак като едно дете, като един тинейджър, не знам. Имал съм и такива палави периоди със сигурност, където, примерно, съм оставал след училище и съм ходил, да речем, да играя компютърни игри с приятели или съм оставал в салона по физкултура да игра тенис на маса. Много бях зарибен по тенис на маса, даже бях спечелил един турнир по едно време. Въпреки всичко, то пианото ти е най... нещо, което ти е най-близко до тебе. Строявали са ме нашите, задължително, защото съм имал тези периоди и не винаги ми се е свирило, не винаги съм бил какъвто трябва да съм и толкова целенасочен, толкова последователен. Но за щастие те са били там да ме побутнат, когато е било нужно. На по-късен етап ти разбираш всъщност колко приятелите в такова място, дали училище, дали университет, дали е работно място дори, че как това е като един изкуствено създаден балон. Все пак ти си под един купол, където ви свързва нещо, вие сте там всеки ден или почти всеки ден комуникирате. И вие комуникирате, може да имате приятелски взаимоотношения, но в момента, в който се спука този балон и вече не си в тази, на това място, до 2-3 години след завършването, ти не комуникираш почти с никого. Вие сте различни, различни характери, различни ценности и нищо не ви крепи вече заедно. Така че трябва с щипка сол, както се казва, да се взимат такива приятелства и да се има едно на ум. Говориш така, сякаш си бил предаден. Сякаш... Всички са били предавани. Ами да, има някак си нещо така по-горчиво прозира в твоите думи. Така говориш. Ами то, какво беше? Мъдър човек няма усмихнат. Да, така. Аз не казвам в никакъв случай. Аз имам някакво постоянно търсене. Далеч съм от идеален, просто балансът трябва да се намери. Но, знаеш, то когато има дадено приятелство, на което си залагал или на някой си разчитал или си мислил, че всъщност имате тази връзка човешка между вас, а то се окаже друго, то това те отрезнява за реалните взаимоотношения. И то това е поетапно. Ти докато си в училище, няма как да го разбереш това. След това ти просветва. След това, след университета пак ти просветва. След това за разни проекти, като участвате интензивно, заедно и вие се виждате като братя. Братство сте вие. И в следващия момент, в който, нали, всеки се отива по пътя. Аз мога от моя випуск в музикалното училище, може би съм останал с много близки приятелски взаимоотношения с един човек. И се виждаме на къде на 2-3 месеца, къде на половин година, къде на една година, но като се видим, винаги можем да си говорим за каквото и да е.
хубаво е това да го има. То перспективата на времето е нещо много ценно. И ти трябва да си, каквото и да ти кажат, особено като тинейджър, ти не, дори да знаеш, че може би е правилно, ти трябва да си минеш през пътя. Това е, но както каза, зрънцето на познанието да. Е вече засято там. И като дойде пролет, то ще покълни, ще даде плод и ще даде цвят. Но трябва да се мине през тези стъпки. Говориш за университета. При тебе как се стекоха нещата с университета, с насочеността ти към нещо конкретно вече да се развиваш и да го превръщаш в професия? А то вече се беше превърнало в професия от преди университета, но в момента, в който отидох, то в Кралската академия по музика в Лондон. И защо всъщност, ето това беше един така от главните ми въпроси, защо реши да излезеш от границите на България? Мен искаха още в 8-9 клас да ме вземат в академията. Аз исках да отида на международно ниво и да се сравновавам с... не да съм в езерцето, ами да съм в океана. И дори да не можеш да стигнеш до дълбините, да можеш все пак да... Плуваш на по-дълбоко. Да плуваш на по-дълбоко и да придобиеш този опит и умения, тези сечива като артист, тази атмосферата, това вдъхновение от всички други около теб. В началото беше отвратително, защото има културен шок. Ти постоянно се сравняваш с другите и казваш, този е по-добър в тази техника, този може по-бързо да свири, този пък виж лявата му ръка как играе, този виж как пък уникална интерпретация, как извайва фразите. И си като като кученце, така, след това тичеш, след онова тичеш, което е силно деструктивно. И ти, не казвам, че е имало завист или нещо такова, просто постоянно сравнение. И вместо да се насоча към себе си, аз гледах навън. И със всеки гледам да му по неговите сили да мога да стигна там. Това е много присъщо на българския ни менталитет, винаги да гледаме околните и винаги да се сравняваме с тях. Да. И успя ли да го изкорениш между другото? Страхотно е това, че аз първата година и половина-две ми беше ужасно трудно и след това това се изкорени в мен и то не е да не съществува, то просто се преобразява. Ти не си роден като този човек, ти не си минал през... нямаш същите умения, физиология, всичките тези неща. Така че ти не можеш да си него или нея. Ти можеш да си единствено себе си, просто вземи от себе си 100%. Примерно, популярната тема при пианистите, колко са ти дълги пръстите, колко можеш да обхванеш всичко това. На мен са ми такива пръстите. Леко къси, малко кебабчести. Това е. Това ми е дадено от Бог и с това работя. Аз какво мога да направя с това си зависи напълно от мене. А имало ли е момент в живота ти, в който родителите с чисто възпитателна цел са ти казвали, виж го този, той е по-добър, защо постоянно не се стараеш? Постоянно имало сравнение. Постоянно. Което не казвам, че е добре, не казвам, че е зле. В смисъл, те са търсили нещо, което най-много би те мотивирало. За мен това конкретно не е работело. Но аз съм бил сравняван неколкократно, нали, постоянно и с брат ми, по-големия брат, кой какво прави, как го прави, ама ти си така, ама ти си онака, което не е... А вие помежду си чувствали ли сте някакво съревнование? Да, разбира се. А повлиявало ли е на отношенията ви като братя? Имаше една много готина случка в нас, ние имахме и куче, и коте. И те са излезли на двора, и се пекат точно пред вратата, където се излиза към градината. И те си легнали, ма се напичат, ма супер сладко. Той легнал и котенцето на градите му легнало и то се свило в него. Така спунинг си правят. И в момента, в който отваряме вратата да ги видим, да ги
да ги нагледаме какво става. Изведнъж такива се осъзнава то. Ние сме наблюдавани и почва да се гонят едно друго. Mm-hmm. Общо за така беше с мен и брат. Разбирам. А сега как е? Сега всеки си е в неговия филм. Той живее в Лондон, защото там с финанси се занимава, там трябва да е. Със семейство, с двете си прекрасни дечица. Той си живее неговия живот, аз моя. И аз си гоня моите неща. А имате ли тези отношения в някакъв момент, просто като ти залипсва, като имаш нужда от съвет на някой, който да споделиш, да вдигнеш телефона, да му се обадиш? Опора ли сте един за друг? В кризисни ситуации, да. Иначе той не би бил първият човек, на който звънна, ако ми трябва съвет. А кой е първият човек? Той е много по... надолу в лист. Много по-различен. Много по-различен в начина на мислене от моето. Аз съм в креативната сфера, където малко понякога са метафизически нещата, докато той е в финансите. Там е... Той е в... Къде ти е Excel, шиите и всичкото, да. Таблицата. И това е. Значи, все пак ти, заминавайки за Лондон, брат ти вече бил ли е там? Установен? Не, брат ми тогава беше в Щатите. Ага. Ти заминаваш сам, сам за Лондон. Заминавам, да. А тази самота, пък, предполагам, и тя по някакъв начин се отразила чисто психологически, да, върху теб. Да, аз бях първият пианист в Кралската академия. В България. И... то се чувстваш като дърво без корени. Изведнъж ти си в града си, в родния си град и след това, знаеш ли, за период от време се събуждам, защото аз често съм пътувал напред-назад, по месец, два, три. Обаче си знаеш, като се събудиш, аз на тази дата, аз лета обратно. Mm-hmm. Докато по навик съм се хващал, че аз събуждам с тази мисъл, Не, всъщност аз не се прибирам. Не, аз си тук си оставам и тук сега живея. Това е моето място. Създаваш ли дискомфорт това нещо, докато си създадеш всъщност кръг от хора? И то кръга ми от хора в крайна сметка беше или някой от Средиземноморието, или от Балканите. Защото менталитета, експресивността е по-различна. Докато Лондон... има много какво да предложи, но то е за мен е придобит вкус. Както и самите англичани. Те са много далечни като начин на поведение от нас. А мислиш ли си, че би могъл да останеш там изцяло, да се развиваш изцяло извън България, без да се връщаш да живееш тук и да пътуваш, а по-скоро да бъдеш установен някъде в чужбина? И какво те накара всъщност да вземеш решението да си прибереш в България? Аз може да взема английско гражданство, просто не исках да го взема. Дойде и Брекзит, то за мен стана ситуация, в която просто не исках да съм там. И аз го обмислях от много време да се преместя. И така и в крайна сметка го направих. Но аз се прибрах за 1-2 месеца тук, снимах разни неща и след това пък ме хвана един проект в Будапеща. Записи, репетиции, какво ли не. И обаче там се залюбих. И останах 5 години в Будапеща. Да. Ей, този Евгений. Романтик. И то, общо взето, нищо друго вече не ме свържеше с Будапеща, освен приятелката ми там. Но ние бяхме прекъснали взаимоотношения. Аз така или иначе винаги съм искал да се пребера тук. Винаги съм предпочитал да съм си тук. Особено по време на пандемията. Аз тогава не можех дори да дойда за погребението на дядо ми. И много ми беше тъпо. И така си казах, задължително трябва да се пребера скоро. И то се откриха и правилните обстоятелства. Да мога да се върна и да съм си в собствената среда. Защото аз, ако мога да допринеса нещо за тази среда, 100% искам. Все пак 15 години, като съм бил навън и като имам някакъв различен опит, умения и така нататък, аз обожавам да преподавам, обожавам да работя с хора и да давам това, което имам. Защото оценявам
това, което на мен ми е давано през годините и оценявам откъде съм дошъл, откъде съм тръгнал. Оценявам и моментите, в които съм имал търсене, обаче е нямало откъде да намеря. И винаги съм искал, когато човек е има нужда, аз ако мога да съм този, който да му махне преградата, за да продължи по-нататък, дали е в живота си или в музикалния си път, винаги съм бил на среща. Предполагам и за родителите ти е било по-трудно това, че единият им син е извън България, така установен и е някъде далеч, другия и той всъщност пътува, лута се, не е много сигурен, т.е. и те самите не са сигурни дали ще бъдеш тук до тях. Предполагам, е било доста трудно така тази липса, която най-вероятно се е усещала, но пък ето, че корените си са си те предърпали. Да, да, пък има и толкова много качествени хора тук. Ние сме позиционирани на такова географско място, да имаме толкова много таланти и качества, които, нали, да не ги оценим и да не се възползваме това нещо. Ние сме така или иначе изначално малко негативни, песимистични и гледаме винаги по-към тъмната страна, вместо да изтъкваме всъщност силите, които имаме. И стъпка по стъпка в музикален план, в твоето професионално развитие, с връщането в България, дойде и момента на Ергена 2. Добре, да не опръскам студиото. Така ме хвана в... Нищо, колежката ще донесе парцала. Ще попием. Да, не може тя всичко да върши тук като работа. Не, да е така. Ще забършим. Да, ще забършим. Ей, да. Да. Свалям тениската и забърсвам. Това исках да кажа, но реших да не го казвам. Аз ще го кажа за тебе, не се пресняваме. Откъде този порив към реалити формат и то какъв да е. Така, Евгени, творческата личност, душевността, артиста, тази дълбочина на творец и изведнъж Евгени Ергена. И така ще ми запомня 90% от хората в България. Жалко, но факт. Откъде? А всъщност каква ти беше мотивацията да участваш в това предаване? Идваш тук, искаш да се покажеш на България, понеже знаем, че най-лесно и достъпно е чрез формат. Но защо пък този? Какви ти бяха мотивите? И всъщност наистина ли търсиш любовта? Мислиш ли си, че ще я намериш в това предаване? Много са въпросите. Да. Се забелязвам. Направо се задавих. Извинявай. Да, пини и ти. Аз няма да казвам нищо тряскащо, докато пиеш. Дойде в един интересен момент. Обаждането. Аз си бях на тераската в Будапеща и един ваш колега, но той от БНТ всъщност, се оказа, че е в екипа, който селектира хора за... Кандидат Ерген. Кандидат Ерген. И ми звънна и казва, бе, тук има едно предаване, не знам дали го знаеш. Стори ми се интересно, много забавно, като предложение, почнах да си размишлявам над нещата и си казвам, окей, значи това е... Аз так му преди няколко месеца съм прекъснал взаимоотношения. Дай да излекувам тая рана в национален ефир. То не да излекуваш, защото аз не вярвам в това да скачаш от връзка на връзка. Защото ти трябва да си, деца вика, да се върнеш към себе си след ни взаимоотношения, за да можеш след това да си себе си в следващите. Не просто да си намериш ти, да речем, се адаптира към този човек,
дръвчето ти леко се е изкривило, за да може да се балансира с другия. И след това тази изкривена версия на тебе да се търси баланс в някой друг, това е, не е градивно, мисля. И си казвам, аз пък в какви други обстоятелства аз бих имал да се, нали, времето и шанса да се запозная с 25 момичета на едно място. И да си комуникираме по-интензивно с тази насока. Принципно не съм фен на това хората да казват време ми е и да тръгват да се женят просто защото им е време. Ама си викам, бе, може би, сега гледам си племениците и си викам, бе, хубаво, ще се радвам, ако имам някакво човече такова до мене. Но трябва да е с правилния човек и да видим какво би представило това. Сега, преди да се започне предаването, все пак продуцентите казват сега, половината момичета ще ги изберем за тебе, половината за нас. Mm-hmm. За да може да има все пак драматургия в това предаване. Обаче, нали, след това си казвам, нали, то половината в вашето съзнание, какво би ми харесало на мене потенциално, означава, че всъщност може би 20% ще са някъде окей за мен и с останалото си е за вас. Аз даже тогава не можех да дойда, за да се запознаем с продуцентите, защото заминавах за около месец в Индия. И в крайна сметка те бяха едни дълги дискусии. Аз викам, то това няма да стане. То всъщност някой друг ще си изберат през това време, то по-хубаво така да си стане. Същевременно си казвам, нали, поне своето ти си го знаеш, нали, защото аз съм излизал с различни националности. И си викам, поне тук, може би ще си е нашинското и ще си го знам малко повече, какво да очаквам. Си казвам, същевременно, ако мога да покажа и малко по-различен начин на мислене, на поведение за широката публика, ако те могат да имат сетивата да го видят, да го оценят, ако го оставят в монтажа това нещо, което те повечето окастиха, защото аз в половината сезон само бях на кимане и на защото това, което съм казвал, не е било гледаемо, не е било жълтина, просто е било мои размисли и страсти. Скучен си бил, да? Скучен съм бил. Скучен, Хар. Да. А другите момичета говорят за някакъв ментал брейкдаун аз през това време. Да. Но пък се чудих на зрителя как те всички момичета имат някакви излияния пред мен. Ние снимали би с всяка поне по 20-30 минути на разговора в повечето случаи. Това и... в някакъв момент не беше ли натоварващо? Ама разбира се, че натоварващо. Ми, то и психически, и емоционално, и физически. Ти си го гледал отстрана, кога друг път ще ми се случи да съм с 25 жени на едно място. Ама то също време, то се знае трудно. Какъв автогол си се вкарал от тези 25 жени на едно трябваше място? Трябваше много медитация. Ага. И това не помагаше. Но... Виж, хубавото, извиняй, че те прекъсвам, да. Хубавото поне беше, че ти беше изолиран в друга къща и можеш да оставаш, нали, насаме със себе си и с мислите си, а да не си нон-стоп в кокошарника. Да. Да, факт. Макар, че много, много хора, мъже предимно, ме питате сега, няколко кокошци в кокошарника, не вика, докато не влизаше, не се ли занимаваше там зад камера? Към хора, не аз. Това... Да си отговоря сега. Не, в никакъв случай, защото сметнах, че такова нещо би било изключително неуважително. И към мене, и към тях. И към целият път, който се опитваш да изминеш там. Така че аз бях отворен за това нещо, не знаех дали ще стане. Бях малко скептичен, но същевременно аз като вляза в нещо, гледам да съм на 100% в него. А като се впусна в това приключение, всъщност, хайде, първото ти впечатление в момента, в който видя всичките тези момичета, видя атмосферата на това, което се случва, каза ли си, аз какво правя тук? И защо ще губя този един месец от живота си? То два месеца снимахме, да. Два. Да, айде. Охо, даже още. После. Ами, виж, аз
съм бил на фази от културен шок, защото аз 15 години съм се прибирал само за, по няко, за последница 2-3. Аз се прибрах месец преди снимките. И след това хайде на дълбокото в предаването. Аз дори имах проблем с това, че мисълта ми върви на английски, защото аз, освен с родителите ми, аз с всички съм говорил на английски. Дори с приятели съм можел да използвам чуждици и не съм се замислил въобще върху това. Аз пиша, говоря, си дишам, сънувам английска реч. И ти трябва да влезеш и да снимаш за национален ефир и да не го използваш това. И аз да си превеждам. И аз се опитвах така набързо да вляза в, в този ритъм. Същевременно да се адаптираш към емоцията и динамиката на всяко момиче, така че да можеш всъщност да си комуникираш, да си отдаден на 100% в тази ситуация и да, да можеш да обхванеш в това ограничено време поне самата рамка на картината, да почнеш да запълваш някакви части от това нещо, от пъзела, тази бездна, която е всяка женска душа. И... Да, то няма как време. То, томове не могат да се изпишат по това, не, няма да стигнат. Но да, беше труден процес. Пък и дори физически имаше една среща, която преди нея по скалпа ме ожилиха 6 пчели. Подуми се главата. Добре, че тук гнездото ги предпазва. Да, абсолютно. Щеше да е като изкачаш плондер на топка, така. Цепеше ме супер много главата. Те, всъщност това беше срещата с спасителките на плажа. Там се опитваха да правихме игри покрай това. Аз започвам срещата с това. Добре, че се оказа, че не съм алергичен, иначе щях да отивам в спешното, по спешност. Но започвам и аз вече съм останал на едно кръв заради тези пчели. И те почват да ме вкарват и изкарват от водата, да ме мажат с някакви масла. Помня, даже Валерия ми беше скочила на гърдите за изкуствено дишане. То ми изпука целия гръб, взе да ми премалява. Той добре, че на ум беше там. Не, как може това да се прави в такава ситуация? Той диша още не може. И по едно време получих хипотермия там. На края на тази среща аз цели треперех, всичко побелял, сини устни. Един час ме вкараха на парното на Макс в, с одила. Бях стигнал до колко? До, мисля, че 32 градуса, 32 и нещо. И целият треперия в колата. Един час парното работи на Макс и не мога да се топля, не спирам да треперя. Даже ми се схвана кръста и сиатика единия крак. Аз куцах до края на сезона. Се опитвах да не куцам прекалено много пред камера, да нося момичета напред-назад, да. Те да са окей, а пък аз самия съм... Не сме го забелязали. Болен здрав носи. Добре, и ти самия също. Така че прекъв... всякакви и физически, и психически травми от това предаване е имало. Но деца вика, на 100% бях това и си казвам, нали, хванал съм се на хората, ще го играя до край. Ето, имаше ни незабравими... Със сигурност. Спомени, изживявания. Незабравимо. Да, добре. Няма да навлизаме в тази тема толкова много, тъй като вече е нещо, което е минало. Много се е говорило, така водата е изтекла, както се казва. Но да те попитам, ти там успя ли да усетиш емоции, силни емоции към някоя или няколко момичета и така да ги конвертираш по някакъв начин и да се изолираш от това, че вие сте тук и сега в изолирана среда и може да бъдат лъжовни. А всъщност да е реално... Постоянно бях на штрек за и се опитвах да филтрирам кое е откровено, кое е искрено и кое не е.
има го момент на това, че окей, едно момиче може да е хлътнало по тебе, да се е влюбило същевременно. Те другите може да не са, но пък има някакво съревнование, аз искам да съм отгоре. Има малко като ние все пак като хората сме малко на глутница. Ако един е подхванен там, почваме всички натам да отиваме и може другите просто да са хванали тази динамика, този тон, тази енергия и те да са запалили. Колко искрено, защо всъщност си дошла? Защо постоянно трябваше да пускам някакви провокации и да ги изкарам от зона на комфорт, защото ти си в една изкуствено създадена среда. Ти същевременно това не го оставиха в монтажа, но аз неколкократно им казах на момичетата, не си мислете, че живота, както е тук, ще е така, както излезем. Аз всъщност доста често съм, аз го наричам военен режим, в който аз от сутрин до вечер, аз работя, имам задължения и така нататък. Аз с костюми не ходя, освен ако не съм на сцена. Нали, това ми е, деца вика, както доктора в операционна. Това ми е униформата. Пожарникар. Айде, това други, други така, други. Ние запалваме пожари, не, в сърцето, душата, не ги погасяваме. Ти на няколко момента доста остро и влизаше и на Валерия по тази тема. Да. Че това тук е една приказка. Да. Но извън нея положението няма да е толкова розово. И... Не, и от двете страни. Да, абсолютно. И това е окей, защото всеки си има живота. Нали, има го това, че и като имаш единствен фокус в това предаване, докато снимате, ти няма какво да те разсее. И ти единствено за това мислиш повечето време. И нещата се случват, енергията ти е инвестирана там, но ти в реалния живот, като излезеш, ти имаш всичките други задължения, които имаш да таковаш, да си разпределяш енергията на много места. И всъщност ти имаш ли капацитета да дадеш на човека до теб това, което си обещал? И има ги много екзистенциални въпроси, могат да се задават за това. Защото ние излизаме с Валерия. Аз съм супер влюбен в нея. Искам тя да е до мен. И си проектирам бъдеще с нея. И как нещата ще се случат. Но е супер трудна ситуация, защото ти стигна до някаква висота на емоцията и на взаимоотношенията. И ти трябва бързо да изградиш основа в реална среда. Mm-hmm. А такава не може лесно да се създаде, когато следващите 6-7 месеца вие трябва да... Не можете да излезете в публичното пространство, не могат да ви видят никъде заедно. Вие се виждате крадешком на завеси. И тегово. И в момента, в който вие може вече да излезете, вас ви се иска да не излизате, защото то толкова внимание. Излизаме на ресторант и буквално аз една хапка хапна и пак за снимка трябва да станем и така нататък. Такова внимание, защото това е в пика веднага след финал. Ето виж как така деликатно забихме към темата за Валерия. Да. Не, аз те усетих на къде отиваш ти. Аз отлакът, че тук го започна. Беше трудно да създадеш и да изградиш това нещо, за да може да понесе тежестта на всичко това, което е преживяно. И същевременно да се адаптираш към реалния живот на човека до теб. Да, и имаше, може би, и натиска, който налагаше обществото предвид това, че иска да види двойката Валерия и Евгений, които са ни ги показали, че са вече... Аз наистина не ми пукаше за обществото в този момент. Новата двойка на България, ама сега заедно ли са, не са ли заедно? Тези спекулации, тези стати, жълти новини, какво ли още не, оказваха ли влияние на вас двамата? И всъщност вие нарочно ли се криехте и се пазихте? И това, което казваш, че имахте вече нужда от личното си пространство, от времето
за вас, което да бъде пълноценно, но пък да не бъде за завесите, както казваш. Или всъщност вие не сте имали взаимоотношенията, които твърдите? И всъщност с Валерия заедно ли сте или не? Това аз не го бях казал от самото начало. Виж, аз никога не съм публикувал, може, в публичното пространство, аз съм публикувал, може би, един-два пъти от личния си живот. Нали, за някой рожден ден или за някакво празненство, и това е било. Аз не съм някой, който си споделя от личното пространство. И казвам това, че просто до този момент ли сме били пред камерите, не означава, че ще се показвам пред камерите. Аз не се чувствам комфортно това да е така. Оттам насетне аз не съм криел, като излизам с нея. Като се виждаме, като си ходим и на почивки, и на такова. Ние сме се снимали с сумати хора напред-назад. Те ни снимат и как се разхождаме в мола или в парка, или каквото и да е. Но те винаги хората са казвали, ами те по договор си излезли. Аз договора свърши много-много отдавна и той никога не е включвал това. Аз нямах никакво договорно задължение да избера и да си тръгна с когото и да е. То е било личен мой избор. Mm-hmm. Аз съм така го усетил и такова желание съм имал, такава емоция съм изпитал и съм казал, добре, това си ти. Искам ти да си човек. Даже пръстен дадох, което не е задължение. Оттам насетне не знам, на нея и натежаваше това, защото все пак въпреки, че сме оговорили, тя е модел, иска да се снима, иска да имаме снимков материал, който да може пък да се публикува. Пък на мен е одобрението на публиката и това се ограничава до моите креативни проекти. Аз не искам да споделям неща от спалнята си. Мисля, не съм в тази индустрия. Има време да се преориентираш. А, да. Сега съм пуснал бостака за тази индустрия. 80-те, да. Все пак съм чадо на 80-те. И тази Валерия не разбрах аз, в крайна сметка. Дали сме заедно? Да. Към този момент. Към този момент... предпочитам да не отговарям на този въпрос. Дали сме заедно или не. То има всякакви спекулации, така или иначе. Да, има спекулации. То има и за други хора спекулации, но то човек да не те види някъде да си говори с някого или да... Е, то вашето не е било само разговор, то си е цяла фотосесия. Е човек, като ме питат за фотосесия, ще си направя фотосесия. Лошо ли да се снимаш? Ама, вижте сега, вие... значи, тая тема се върна на дневен ред в България. Евгений с Валерия Лие. Ма дайте малко път, да видим малко на Алекс, да обърнем внимание. Може ли само с Евгений да занимаваме, нали? Не е целенасочено, просто сега... Непрекъснато сте в новините, особено когато и двамата имате някакви появи тук и там. И не отговаряте така много убедително на въпроса за вас. А и предвид тази фотосесия сега с Ивка Бейбе и всички тези новини, Евгений заряза Валерия за Ивка Бейбе. А какво беше това с Ивка Бейбе? Айде, като няма да ми отговаряш на въпроса не, с Валерия. Не, Ивка е супер готин човек. И мен е много приятно ме изненада тя, че деца вика може да си говорим на всякакви теми. Защото това, което е в публичното пространство, е едно... А пък всъщност Ива Иванова си е много земен човек, много готин, не има на това постоянна провокация и такива неща, което си е, нали, публичната и персона. И мене това ми направи много готино впечатление и ние с нея си започнахме някакви много готина комуникация. И като ми каза, че всъщност има желание да се включи в тази фотосесия, се включих в тази фотосесия. Сега тя е за рождения ден. Сега тя какво послание иска да изкаже в тази фотосесия, аз нямам контрол. Аз съм там, защото тя ме е помолила да се включа в нея. Приятел, в нужда се познава. Хоп, на фотосесия. Е, да. Има го. Снимал съм с много хора, така или иначе. Да, може би е някакъв тип провокация.
тя е провокативна. Вау със сигурност не и стана приятно, но все пак до ден днешен, окей, така ще изкажа, до толкова отговор мога да ти дам. Вал има повече неща, дрехи, багажи у нас, отколкото аз имам. Приеме го както искаш. Дали сме живели заедно, дали живеем заедно. Това е днешния статус. Ами опитах се по някакъв начин така да го подведа с въпроси. Той и не подава. Да дам. А защо не искаш да отговориш на въпроса? Не смяташ, че дължиш отговор на хората, които питат. Пазиш го за себе си, защото не си наясно ти самия с вашите отношения. Или публична личност си. Да. Няма как, да, колкото и да се опитваш да държиш нещата на страната. Аз не мога да ги скрия. Да. В смисъл, хората виждат с кого си дружа, кои са ми приятелите, в момент в който съм навън. Той е един вид, има внимание, един вид под прожектора си, забелязвате. Да. То си има с позитивите и негативите, но това е просто факт. Оттам насетне има хора, които си споделят всичко. И това, те се чувстват комфортно с това. Аз предпочитам да си споделям емоциите, пътя от креативната страна, а това какво се случва, когато за мен, когато двама човека имат взаимоотношения. Това съм го научил от един много, много добър приятел. В много кофти момент за мен. Каза, братле, може да ми разкажеш, може да ми, нали, ако ще ти улекне, но аз принципно не искам да се включвам в това, в този разговор. И не искам да ти давам мнение, защото единственото, което ти, единственото, което мога да дам е моята перспектива, но тя е много обща и тя напълно изключва това, че вашите взаимоотношения, защото само вие си знаете на 100% какви са били вашия път, вашите взаимоотношения на 100%. Аз мога да ти дам просто някаква демо-версия, защото аз, нали, в момента, в който ти го кажеш, аз се превръщам в... То се превръща в любовен триъгълник. Широката аудитория. Не искам да ми е трети човек в взаимоотношенията. Аз дори не споделям на моите родители какво се справям в моите лични взаимоотношения. Професионалните взаимоотношенията повечето неща не ги знаят. Така че аз цялостно принципно си държа картите по-близо до мене. Мисля, бях максимално... Не мога, то напрежението в мен просто напира. Аз искам да знам. Не, аз. Аз, може би... Кажи си. Хората искат да знаят. Хората питат. Тоест, те не се месят във вашата връзка, във вашите отношения. Няма как да са изцяло в тях. Прост въпрос. Заедно ли сте с Валерия, да или не? Те постоянно го питат това. Аз като пусна въпросник, 50% са... Ама с Валерия ли сте? Ма питат, защото вие не им давате убедителния отговор. Като тиш в Google търсачката, 3 от 5 неща са Евгений, Валерия, Валерия, Евгений, клюки, Евгений, Валерия. И за това стават тези клюки, защото вие държите една дистанция и... Ами ние си знаем. Така, ето виж, има тя дрехи вкъщи, има той това. И тя наистина повече дрехи. То жена се пак, да. Да. Какво трябваше? Ток. Ето, ако бяхме така се подготвили по-добре, ако бяхме по-добре въоръжени... Не отговаря на просто.
Да, това между другото ще го вземем така като бележка за следващи, да си има. За следващи така, под масата. Гости, защото да, има такива, дето хич не подават. Е, сега. Няма да ми отговориш на този въпрос. Добре. Еми ето, сега ще обърнем палачинката и отиваме изцяло в кариерната така сфера. И да ми кажеш за дебютната ти песен Солва, която ти в началото загадна за нея. Аз да те питам как така смело пък се впусна и в амплоа на певец. Мен са ме гърчили цял живот като певец. Не като певец, в по солфеж, по всякакви технически упражнения. Бил съм солист в хора, след това и в академията. То това е било част от мен. Аз дори докато свиря, пея, търся най-органичния начин, по който да изграда фразата. И това ми е способ. Просто сега исках, освен да има музика, която тя може да се интерпретира по всякакъв начин от хората, но до някой може да не достигне, защото няма слова редом с нея. Сега исках и да е нещо с думи, което да може да е по-конкретно. Тук направих клипа, направихме текста с Ваня Щерева, музиката с Йоан Николаев, Падрато. И общо взето това е. А имаш ли нуждата да натрупаш и да придобиеш увереност, за да започнеш да пееш така публично пред широката аудитория? Не знам, аз просто си търся, като имам нещо да кажа, просто си търся най-правилния канал, през който да го изкажа. И това в този момент, даже концепцията не ми беше за рок парче да изкарвам. То даже, може би, за български пазар не е най-рентабилното нещо, защото това не е един от най-слушаните жанрове. Но пък е нещо различно. То не е било търсен ефект да е различно. По-скоро ти отиваш в студиото и търсиш точно звука, който ще слегне с това, което искаш да кажеш. Този емоционален заряд, който ти искаш да придадеш. Ние експериментирахме с самия глас, начина на изпяване. Дали да е повече като поп-парче, колко компресия да слагам на самия глас. И се тестваха всякакви крайности дори. За да се намери всъщност кое е най-оптималното за това. В един момент търсенето спря и го открихме. След това пък имах някакви доста налудничеви идеи, както вече може би хората се научили с моите налудничеви идеи за видеата. Миналата година беше платформа на 100 метра във въздуха. Сега пък казах, аз искам да ми отсечат главата, да има демон. Сега истина е... Плахове. Да. Хорор. Да. Спомня си, имаше на Black Mirror един епизод, където се появява демон, мисля, че от последния сезон. И момичето се тряска супер много, защото само виждаш силуета ти като зрител и той след това анализира, нали, преглежда в ума и какво тя би намерила за нещо привлекателно и се превръща в какво беше един вокалист на Бони Емли, нещо такова беше. Mm-hmm. Беше много сладко. Викам, ние ще направим нещо такова, обаче все пак искам да си го има страшното. Защото самото послание ти да си лице в лице с демоните. От една страна е изкусително. От друга страна си е страшно и деструктивно. И един вид да те надъха, да излезеш от това безсилие, от тази безтегловост, тази дупка, която често влизаме в нея и чувстваме, че не може да излезем. И не ни става от леглото, и не намираме мотивация нищо да направим. И почваш като отдавни засламка да се хващаш за каквото може и за това, което ти е познато, това, което хората ти казват, че може би ще ти помогне. Вместо ти да поемеш личната отговорност и да се хванеш и да си преминеш през това. Но то си процес. Да можеш да си позволиш да го изживееш емоционално. Когато имаш някакви травми, когато нещо силно те е наранило и те е изкарало извън баланс. Ето сега ще ми прехвърлиш какво те нарани теб. Какво беше тази травма, където предизвика началото на песната на тази песен? Те са много травми. Брех,
колко предвидима станах изведнъж. Аз да взема да си ходя. Тук сега монолог ще си. Не, не. Друго ще твоята... Друго, кажи, друго искам да ти попитам. Мислиш ли, всъщност пишеш ли ти самия, мислиш ли да се развиваш повече, така, да развиваш уменията си като текстописец, тъй като ти сам спомена песента, текста към песента е написан от Ваня Щерева. Да. Предполагам, идеята и цялостно концепцията е твоя, просто тя е наредила думите и начина, да, по който да звучи най-добре. Аз бях много труден и тя много ме псуваше в процеса, защото, нали, тя си има нейния стил. Аз исках да го видоизменим така, че да си резонира максимално с мен, да е по-обрано, да същевременно кондензирано с символиката, която аз искам. Хем да е... какво бе... Айнщайн ли го беше казал това? Нали, когато перфектното се постига, не съвършенството се постига, не когато нямаш какво да добавиш, а няма какво да махнеш. И исках да е максимално дестилирано, също време да си носи заряда, да уравнението да се балансира. И с музика, и с текст. Така че малко и затрудних работа, но тя беше огромна помощ в това нещо. Както тя, така и Йоан. С когото работихме над музиката, аранжимента, всичко това. Всъщност, ако си гледала тези въпроси, които имах като монолог, може би седмица преди да пусна песента, които доста хора се включиха с техните въпроси, които на темата до кога ще продължаваш. Да. Аз бях написал поема за това. И от нея, защото не исках да е поема, ами исках просто да е въпроси, които малко да влязат с бутонките на хората и да... Трябваше и аз така да ти вляза. Не знам дали ще напиша текст за следващата песен. Аз, смисъл, започнал значи съм да си... Значи има следваща песен. Мислиш в тази насока? Ами, докато бях в процеса на завършване на тази, до кога ще продължаваш, просто изпитах нуждата да започна и следващата. Защото имаше нещо, което ме гложди и нещо, което съм преживявал отново и отново и ми е тежко. И това е един вид... То е изповед, терапия и... Ето се вика, сложи го в песента и сега може да продължа до някаква степен, защото те... музиката има огромен енергиен заряд. Добавена с текста е изключителна. Значи можем да кажем, че музиката лекува. Абсолютно. Тя променя химията на тялото. Може както да те излекува, така и да те разболее. Аз за това, примерно, съм малко хората могат да си кажа, че съм психопат. Ще ти кажа защо. Чакай, дай ми този шанс. Завършваме тук разговор. Приключваме. Като шофирам... Даже виждам заглавието, да, на епизода. Да, Евгений е психопат. Като шофирам, аз не слушам музика. Много рядко слушам музика и то е с стотици километри, часове, аз си пътувам и е тишина в колата. Слушането на музика е целенасочено. Виждам го като консумирането на храна. Ти ако постоянно консумираш храна, ще ти приедеш, ще повръщаш. По същия начин аз целен... Освен ако във фитнеса не ми трябва някакъв бит, който да си продължа тренировката, аз целенасочно консумирам музиката, за да може да я обхвана цялостно и да преживея. А на мен слуха ми работи по такъв начин. Ако има музика сега, ако пуснеш някаква музика като бекграунд, фонова музичка, слуха ми ще я хване на първо място и след това няма да, никъдето да мога да мисля като хората, нито пък ти, ако говориш, ще го хващам на второ място. Ето. Къде и затова в заведения, в такива неща, аз сякаш оглушавам. И хората ми говорят и аз, какво каза? Така че аз дълбоко я изживявам музиката и искам да... Дали ще ме разсмее, дали ще ме разплаче, дори си казвам, сега ще слушам този запис или пък ако слушам нещо конкретно, за да проучвам нещо, искам да мога да
да го обхвана както емоционално, така и аналитично като музикант, да видя какви са елементите, които го правят това, което е, или да е толкова успешно, да е толкова, толкова красиво, или нещо, което му липсва. И не мога просто така да си пусна музика. Да. Та затова съм психопат, може би, в очите на хората. И значи все пак, виж, съдбата си знае работата, влизайки в този формат, са ти се отворили много врати, изградил си приятелства, ето Ваня Щерева. Ние с нея бяхме рамо до рамо през цялото време почти. Да, в момента работите и по проекти заедно. Можеш ли да я наречеш свой приятел и какво е всъщност да работиш? И да бъдеш близък с Ваня Щерева. Аз лично много я харесвам. Такава супер готина, освободена, интелигентна и в същото време не и пука. Наистина много свободен човек и дъщеря и е такава и аз много се кефя, ще Милито кажа. Милито е супер. Думата кефя. Да, е. На такива хора, които просто себе си и не се опитват да влизат в някакви шаблони, не живеят за другите. Може много да се научи от тях и този начин на поведение. Макар, че то не като, пак като темата от по-рано, не за копиране, ми по-скоро да хванеш и да си го направиш свое. Да си резонира с тебе всъщност. Но и Ваня, и Милето, те са страхотни. И съм си се грижа за тях и се притеснявам за тях, ако някой е болен, му носи и супичка и каквото е нужно и питам лекарства, имаш ли нещо, мога ли така. Сме се подкрепили в каквото можем. И да, въпреки заедите графици, гледам да поддържаме, нали, да се виждаме от време на време. И ние като целия следобед отива, като вземем да си бърборим. Просто то от самото предаване дори. Ние винаги сме си имали приказка с нея. И наистина изключително, както каза, то креативен, освободен, интелигентен човек, който същевременно не служи на някакви, няма някакви пози там. Той си е естествен. Супер. Разбрахте за творчеството, разбрах за дистанцията около личния живот, а как разпускаш? Какви сте хобитата в свободното време? Виждам ти мазолите по ръцете, колкото и да ги въртиш така. Видях ги. Тренираш и личи си. И не малко пъти го спомена. Това ли те отпуска, така и те вади от натовареното ежедневие? Със сигурност това е голям елемент. То ми става неспокойно, ако не съм тренирал. То е също едната от системите ми за това и емоционално и физически да изразходвам енергията, която ми е останала. Мене трудно може да ми релаксира мозъка и това трябва. Фитнес е начин на движение същевременно, пък и поддържам някакъв тонус, за да може да не ми се разпадне гърба от всичките тези стотици хиляди часове, които съм прекарал на пианото с стойки или пред компютъра и какво ли не. Всъщност знам стотици хиляди, не знам, не съм направил членито, но много, десетки хиляди. От там насетне имам няколко книги, 2-3, които въртия принципно. Според това дали съм на път, може да слушам аудиокнига или като мога да си имам някакво време да си отделя за 10-15 страници, да мога да прочета поне. Какво четеш? Какъв тип литература? Комбинация. Едното е фикшн, другото е психологически неща и исторически неща.
В момента съм хванал едната от книгите, колко бяха, 50, не знам как се превежда, 50 закона на, 50-те закона на, на властта, мисля, че. Аз на английски това го чета. А докато тренираш, слушаш ли музика? Каза, че в колата, например, като пътуваш, там слушам. В момента съм на рок вайб в фитнеса. Иначе съм и преди това бях на рап и на техно. Такива комбинации. Да. Добре. Аз имам доста техно парчета, които съм им направил дори аранжимент на пианото. И за първи път, като ги представих в България, малко имах колебания как ще реагират хората на тези аранжименти. Направо, като взех да ги въртя и те вече към края на концерта, те хората станаха на крака, взеха да пляскат с мене, да викат и беше изключително яко. Така че да, но аз това си изповядвам, че то не е до жанра просто да ти дава някакъв заряд, емоция, енергия, самата музика. Като ми кажат, ама ти класиката, как може да загърбиш, то това е класиката, единственото, най-високото. В крайна сметка, каквото може да достигне до тебе, каквото ти накара да се замислиш, да изпиташ емоцията, това ти е най-важното. Без значение какъв е жанра. И да си има нещо трайно като послание за мене. Ако аз го правя, искам да има някаква концепция, нещо, което искам да кажа, нещо, което ми е на сърце. Аз иначе нямам нужда да пея. Това не ми е нещо главно. Аз нямам нужда да изкарвам на еди какъв си период песни. Аз не гоня да ходя по участия или някакви такива неща и да се, нали, да съм на сцената, да гърмя с песните. И готино, защото си емоция и на концертите си го включвам като елемент, но аз просто искам да кажа нещо и го казвам. То това е. Та книги, фитнес, освен това, обичам да ходя на кино. Освен това, ако не е кино, мога да си пусна просто нещо у нас. И телевизия толкова не гледам, но филми гледам, защото там пък актьорското в мене и анализа там влиза. И искам да съм гледал по няколко пъти ключови филми, пък тези, които не съм гледал и са си по-моя манджа, бих си ги гледал, просто не мога да смогна винаги. Не знам всички филми. Но така също ми релаксира главата. Като говорим за спорт и за фитнес, ти спомена още в началото на разговора ни, не е безизвестно, че всъщност ти си вегетарианец. Да. 6 години и половина вече. Стана ли веган? Веган не. Не съм бил. Не можаха да те... Да премина бариерата. Тегаво е да си веган. А добре, като тренираш, всъщност, как си набавиш необходимата доза протеин, като не ядеш пържоли? Имам едно, което е като пържола, като филе Елена, дето се вика. Много обичам филе Елена, не знам, вие вегетарианците, веганите, какво правите, обаче аз не с филе Елена не мога. Аз и аз много го обичах, обаче сега съм си намерил веганска версия на това и тя е обаче от пшеничен протеин и има повече протеин в него, отколкото в филе Елена. Има 38-9 грама на 100. И то като мезенце ми е супер, консистенцията е така сходна и си идеално. Влиза си във всяка манджа. Освен това си имаш скир, сирена, всякакви ядки, макар че с тях много трябва да се внимава, защото мазнините са прекалено високи. Имаш бобените, лещите, нахута. И същевременно, тъй като не съм веган, си взимам и протеин, който не е вегански, защото вегански малко не ме кефи самата консистенция, която се получава, е сурватичен протеин и то остава. Става работата. И аз като се изтезавам по всякакъв начин във фитнеса, той това помага.
да се закрепи някаква мускулатура по мене. А Валерия как се чувства с внасянето на животински продукти в къщи, в хладилника? Успя ли да го преодолее? Аз мръвки не съм носил в къщи никога. Еми, добре. Имаш един случай. Яйца, този... риба, мляко, риба кози, не... всички, аз риба не ям. Всички си спомняме за козичките. И... аз риба не ям. И риба и месо не ям. То, ако съм технически, ако ям риба, съм пескетарианец. Но... имаш един случай, в който имахме вечеря семейна и тя беше седнала до баба ми. Мале, баба ми беше хванала някаква пушена скумрия или какво беше. И тя хванала така парчето, ма това жена на 90 години, имай предвид. И тя хванала и така почва с нож да реже. И то буквално където е бутилката, бабата, аз да речем съм в ролята на Валерия на масата. И тя милата направо и се приповдига и той мирише рибата. И малко трябваше... загуби апетит и малко се дръпнахме в друга стая, отидохме за известно време. Та имало такива ситуации, но аз риба и месо така или иначе няма. Тя с млечните, нали, го преживява. Не е проблем. Преживява го. Добре. Добре. Предполагам, че все още го преживява. Остава ми само да те попитам, тъй като предстоят така най-светлите, най-семейните топли празници от годината, как възнамеряваш да ги прекараш, в каква компания, къде? Ама ти си невъзможна човек. Обичам тези коледни празници винаги с най-близки хора. Понякога обаче близките ми хора пътуват или ги няма. И се случва дори да съм сам. Но аз, за мен всеки ден е още от ученически години, всеки ден си свиря, всеки ден си работя, така че дали е Коледа, нали, дали е Нова година, аз имам неща, които трябва да си свърша. Нямам за този момент някакви конкретни планове. Мисля, че дори семейството или семейството не сме уточнили къде ще сме. Дали някой ще е в Лондон, дали в България, дали някъде другаде. Но то това е в България, мисля. Да, да. Да. Последния път, като провери. Но... просто от България е много общо, така малко да стесня. Дали северна, източна, южна... Да. Софийска област. София област, София град. Квартали. Но аз на 28-ми, нали, имам концерт в Пловдив, така че аз задължително трябва да се подготвим малко преди това, ще се репетират неща. Аз на Нова година нямам, принципно, освен ако нямам някакво изпълнение, и това е вълнуващо, както, примерно, на Бранденбургската порта пред над 600 000 човека свирихме за новогодишния концерт там. Това си беше уникално, макар че имах температура 39 градуса. Навън минус 13 беше. Беше чудно. Направо ти лепнат пръстите по клавиатурата. Но си беше наистина уникално преживяване. Иначе аз Нова година съм малко скептик за планови такива неща. Особено напоследък, всеки като си във филма, всеки като си във взето ежедневи, си е създал с годините собствен живот и начин на посрещане на тези неща. Не е както цялата фамилия да се събере на времето и да прекараме няколко дена заедно в една от къщите. Ами по-скоро се адаптираш към това и нямаш прекалено високи очаквания. И така, като за финал да ми кажеш, ти какво си пожелаваш за през новата година? Каквото пожелавам принципно на хората. Да има щастие, защото ако си щастлив,
значи нещата трябва да се получават окей, трябва вътрешно да се чувстваш удовлетворен, удовлетворение със сигурност от това, което правиш, това, което този път, през който минаваш, развитието ти. В този процес на търсене ти да намираш и да продължаваш да търсиш, това да не го спира, защото да спре малко да си отдъхне в някакви моменти, но трябва да се продължава, защото иначе живота няма смисъл. Да имаш смисъл. Да се намериш и да продължаваш да задълбаваш в нещото, което наистина ти дава смисъл да се събудиш сутрин. Любов, разбира се, защото любовта е може би нещо, което е с най-концентрирана енергия, тя може да те извиси въобще в друго измерение. И да усещаш просперитет, да има професионален просперитет. На мен, ако ми се случат половината от нещата, които сме запланували за сега, ще е една прекрасна година. Тя няма да е лесна година, но аз лесно първата ми професорка, като се оплаквам, но това е много трудно, за това няма достатъчно време и така нататък. Каза, мили мой, аз някога обещавала ли съм ти лесен живот? То на никой не пожелавам лесен живот. Пожелавам такъв изпълнен с различни разнообразни преживявания, които да ти дават опит, да ти дават умения. Но тези умения и този опит да не ти тежи като някаква верига, като някакъв, да не е някакъв белег, който да носим като медал, ами по-скоро наистина да го преобръщаме в мъдрост, която да ни позволява да минаваме през живота с една по-голяма лекота и с по-голяма съзнателност. И да надграждаме. Ами пожелавам ти да ти се сбъднат всичките тези неща и ти пожелавам допълнително много здраве. Защото все пак преди всичко... Трябва да сме здрави. Трябва да сме тук, за да станат всички тези неща. Така е. И ти благодаря много, че беше мой гост. По принцип, в края на всеки един подкаст, така отправям едно предизвикателство към своя гост. Предизвикан съм вече. Искам преди това да ми кажеш, ако Евгений не беше музикант, не беше човек на изкуството и на музиката, какъв щеше да бъде? Инженер. Много... Дори близки приятели каза, че начинът ми на мислене, начинът по който ръководя нещата е по-скоро не е като музикална диван, такова нещо неорганизирано, хаос. Ами много преценено и подредено. Имам инженерска мисъл в доста неща и даже съм имал такива някакви влечения, но то си останало така, то трябва всичко да се развива. Може би това ще я да съм. Защото и хем структурата има и малко креативно винаги да търсиш да намериш проблема и не да се отвръщаш от него, ами по-скоро да намериш начин по който да го превъзмогнеш. Но аз се превърнах в музикален инженер. Добре, ето виж, съчетал си ги нещата. Да, да. Моето предизвикателство към теб е, колкото вече и да се струва и на теб, и на зрителите, пресолена манджата. Заедно ли сте с Валерия? Да или не? Сега. Пипваме пак. Заедно ли сте с Валерия? Супер, топ. Много добре. The Voice Cast с Мари Никол.